Защото знаем, че ако се развали земният ни дом, телесната скиния, имаме от Бога здание на небесата, дом неръкотворен вечен, понеже в този дом и стенем, като ожидаме да се облечем с нашето небесно жилище. Стига само облечени в него да не се намерим голи. Защото ние, които сме в тая телесна скиния, като обременени стенем, не че желаем да се съблечем, но да се облечем още повече, за да бъде смъртното поголното от живота. А Бог е, който ни е образувал нарочно за това и ни е дал духа в залог на това. И тъй, понеже винаги се удързествяваме, отдързостяваме, като знаеме, че докато сме у дома, в тялото ние сме отстранени от Господа, защото с вярване ходим, а не с виждане. Понеже казвам се отдързостяваме, то предпочитаме да сме отстранени от тялото и да бъдем у дома при Господа. Затова и ревностно се стараем, било у дома или отстранени, да бъдем угодни на Него. Защото всички трябва да застанем открито пред Христовото съдилище, за да получи всеки според каквото е правил в тялото, било добро или зло. И тъй, като съзнаваме, що е страхът от Господа, убеждаваме човеците, а на Бога сме познати. Надявам се още, че и на вашите съвести сме познати. С това не препоръчвам себе си и отново на вас, но ви даваме причини да се хвалите с нас, за да имате що да отговорите на онези, които се хвалят с това, което е на лице, а не с това, което е в сърцето. Защото ако сме отишли до крайности, то е било за Бога. Или ако от сега умерено мъдруваме, то е заради вас. Защото Христовата любов ни принуждава, като разсъждаваме така, че понеже един е умрял за всички, то всички са умрени. И че той умря за всички, за да не живеят вече живите за себе си, но за този, който за тях е умрял и възкръснал. Затова от сега нататък ние не познаваме никого по плът, ако и да сме познати на Христа по плът. Пак сега вече така го не познаваме. Зато и ако е някой в Христа, той е ново създание. Старото премина, ето всичко става ново. А всичко е от Бога, който ни примири със себе си чрез Исуса Христа. И даде на нас да служим на примирението. Сиреч,
че Бог в Христа примиряваше света със себе си, като не вменяваше на човеците престъпленията им и че повери на нас посланието на примирението и тъй. От Христова страна сме посланници, като че Бог чрез нас умолява. Молим ви от Христова страна, примирете се с Бога, който за нас направи грешен онзи, който не е знаел грях, за да станем ние чрез него праведни пред Бога. Амин. Набравил съм си очилата малко, но може и без очила. В тази глава апостол Павел говори за надеждата на християните, че ние християните знаеме, че и тази има една песен «Тегоба смъртта» се превръща в почивка и че ние ожидаме и не се страхуваме от смъртта, както невярващия човек. За него смъртта е ужас. За нас е едно преминаване и отиване от дома. И той сравнява, понеже е бил правил е палатки, нали, и той сравнява нашето тяло с една палатка, скиния. И тая палатка ще се разруши. Или както туристите слагат палатката на гърба, отиват там горе на планината, възпъват палатката, носа временно под палатката. След това събират палатката и си отиват от дома. Така ще стане и с всеки един християнин. Ще оставим тая палатка. На други места или други преводи я сравняват с хижа, с някаква сграда, която ще се разруши и тя се разрушава постепенно, докато край на кащата ще се разруши. Дали можем и ние като апостол Павел да казваме, предпочитаме да си отидем от дома? Т.е. да си отидем пред Бога. Да си отидем пред Бога, но за вас, казва, то е по-добре, нали, да остана тука, а за мен е по-добре да отида при Него. На мен Господ допусна да бъда на много места в света, да обиколя много държави. Бех два пъти в бившия Съветски съюз, два пъти в Германия, два пъти в Франция, два пъти в Чехия, два пъти в Югославия. Един път в Чили, един път в Египет, един път в Израел и един път на остров Кипър. Но на много места има много красиви неща, които са много впечатлителни, както в Кипър, така и в Израел, така и в Чили. В Чили има един град, който се казва Валпарайсо, който се счита за рай на земята, защото сутрин неговите жители отиват на ски, планината и карат ски, а след обед отиват на морето и се печат на слънце. И всичко, което го има в, от екватора до края на континента, го има като че ли на това място. Значи от най-високите планини там. И въпреки това, макар красотата, макар живота, в който беше, Чили тогава по това време беше с най-голяма раждаемост. Там имаше хора с по 25-6 деца. Този човек, който служеше в търговското, там служителя, каза, че той има 15 деца. И го посети неговата дъщеря,
казваше се Фрежа, с нейния годеник. И той каза, развали се, вика, машината на жената, иначе щехме да продължим. А тая е 15-та. А тук нашите другари пишеха, че Чили хората умират от глад, а работниците там изобщо не виждат месо на трапезата си и се оказа, че чилийците ядат повече месо и не ядат хляб. Там съм видял в ресторантите е такива парчета, печено месо, седнали, ядат, пият и пеят. И тия хора, целият народ пее. Интересно беше там, че жените свират на китари. Ние срещнахме едни момичета, те носят китари, може да ни изпълните нещо и те почнаха веднага. Тия латино песни ги знаят, младите ги харесват, латиноамерикански песни. И макар, че всичко беше много красиво и хубаво, когато мина вече един месец, не ми се съдеше повече там. И където и да съм били във Франция, бех, нали, от църква на църква ме водеха, всичко ми беше уредено, трябваше да се прибирам. В Кипър, устроен Кипър, нощно време свети целият Кипър. Шосетата от град до град са осветени, не тук мигащи такива, може би са по 20 вата кружки, но е осветен целият Кипър. Църквите са пълни. Там и дах нещо, което в България го няма. Българи, роми и турци заедно се събират и пеят и славят Бога. Ама това са българи, роми, които са излезли от България. И заедно живеят, заедно пеят, заедно си помагат си едни на други. Нали, видяхме и някои церения там, слава на Бога, Господ и цари някои хора. Но като мина един месец, искам да си отида от дома, да си легна на моето си легло. И така. Като бех в Съветския съюз, отидах, имаше някаква делегация профсъюзна и там някои от делегатите се отказали и ни предложих от профсъюзите, ако желая някой да отиде срещу 250 лева, нали, те отиваха делегатите без пари, ама ние, нали, да си платим. И аз реших да отида. И така отидахме в Москва, в Ленинград беше тогава, Киев и Одеса. Когато отидахме в Москва, ни заведоха в Кремъл и нашия водач там беше приготвил реч да говори пред тех, но руския представител там на профсъюзите му каза, ако си решил да ни хвалиш, моля ти се, не говори. И той си прибра това. Ако си решил да ни хвалиш. Но когато бехме в Ленинград, все пак той реши там, на тая делегация в Ленинград, да похвали и започна да величае и да хвали, нали, съветските другари, колко са велики, колко е велик Съветския съюз. И те го прекъснаха, също му казала, ладно, ладно, знаеме какво представлявам. И той си прибра похвалната реч. И сега ние имаме спор с някои брати и сестри, дали ние трябва да хвалиме хората или трябва да ги изобличаваме. Но случи се така, че при един банкет в Одеса, където беха дошли председателя на Търговската камера на Съветския съюз, който е бивш личен адютант на Сталин, и ние говорихме един срещу друг, седехме и се изказваха разни представители на България и на Съветския съюз. По едно време някой каза, тук няма ли някой работник? И моя директор ми каза, его, това Петър Велев е работник. Дайте му думата. И те ми дадаха думата. И понеже се стараеха навсекъде, нали, ние бехме свикнали по едно време, че руснаците абсолютно всичко са измислили. И радиото, и автомобила, и самолета, те всичко са измислили.
И аз започнах моето слово така. Вие може би си мислите, драги съветски другари, че сте вундеркинги. И те онемяха всичките. Както върворах извънъж, замлъкнах. И вие всичко сте измислили. Но много добре знаете, че не е така. И вие сте свикнали тук нашите дипломати да ви величаят до небесата. Аз няма да ви величая. Но понеже ме карате да кажа няколко думи, искам да ви кажа няколко думи. Не е важно да се хвалиме едни други, но е много важно да се обичаме. И те веднага започнах. Е да, ама вие ти, България е малкия брат, а ние сме големия брат и големия брат повече обича малкия брат, а малкия брат все не обича големия брат. Викам, това не е вярно. Защо? Защото вие пеете една песен «Хараша страна България, но Русия лучше све всех». Какво значи това? Хубава е България, ама Русия е по-хубава от всички. Еми, за нас е така. Ама и за нас е така. Хараша страна Русия, ама България лучше всех. Всей. И когато си спомнях в ОНЕ-то, говореше българския президент Петър Стоянов, там руският представител го попита: ти, българино, обичаш ли Русия? И той каза: да, обичам Русия, но България обичам повече от Русия. И тогава он, ето всички започнаха да им ръкопляскат. Какво искам да ви кажа? Всеки човек си обича родината. Нали, колко и да говориме, ние сме това, ето, Пламен ще ви каже, Франция е хубава страна, уредена, нали, социални, предобивки и всичко. Ама не иска да живее Франция, се прибира тук в гнездото си в България. Моята племеница е много добре там, в ЮАР живее, разкошна къща, басейн в градината, обаче чака всеки момент да се пенсионира и да си дойде в България. Да дойде тук, в тая страна. Защо е така? Ами защото тук сме родени и тук ни е родината. И затова апостол Павел говори за ония, които са родени от Бога, които са новородени, че имат друга родина, друго обиталище. Както и Авраам и другите обикаляха, казва, и търсеха друго жилище и друго обиталище. И човешката душа няма да се успокои, докато не намери това духовно жилище. А най-вече ония, които са получили зачатъка на Святия Дух. Ония, които са родени от Святия Дух. За тях няма страшно. Защото много хора не са наясно и говорят и вярват, нали, за страшния съд, какво ще бъде. Верно е, ще се явиме всички пред Христовото съдилище. Така казва апостола тук в тая глава. Но какво ще стане там пред Христовото съдилище, уния, които са вярвали и са християни? Какво ще стане там? Ще ги осъдили Господ? Ще ги пърли в ада ли? Ще ги мъчили? И както разпространиха тук някаква блаженна Тодора, че трябва всеки християнин да мине през някакви митарства и през тия митарства, това са отделни митарства на отделен грак. И щом си вършил този грак, дявола идва и те праща в ада. А тогава защо е дошъл Исус? Защо страда там? Защо умря? И тук казва защо апостол Павел. Защото Той умря за всички нас, Той в когото нямаше грях. Беше направен грях от Бога, по същия начин както се принася жертва. Едно агне или едно животно, за да това животно обаче трябва да бъде без недостатък. Никакъв недостатък. И греха
на човека, който го пренаса, трябва да падне върху това животно, то трябва да умре и да се пролее кръвта му, за да може да се простат греховете. А това беше преобраз само тия жертви на Исус Христос, който умря за мен и за вас. Умря за всички, натовари се за греховете на целия свят. Та всеки, който повярва, да бъде освободен от всяко беззаконие, Бог няма да мени неправдите ни, беззаконията ни, ако ние вярваме, че Исус е платил вече цената заради нас. Защото Той, Исус, казва, който вярва в мене и в онзи, който ме е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Така че това Христово съдилище, пред което ние ще застанеме, няма да отидеме на смърт на това съдилище. Ще се страхуваме, защото някои ще бъдат укорени, че са пропиляли живота си, други пък ще получат награди, макар че аз чета там някои книги, които всички ще бъдем еднакви, като лампени шишета, всички ще получим еднакви награди. Няма да бъде така, защото апостол Павел казва, една е светлината на слънцето, друга на луната, друга на звездите и звезда от звезда се различава по светлината си. И за това трябва да тичаме и да работиме, за да, както дава друг пример, на игрището, на стадиона мнозина тичат, но един взима наградата. Не, че другите няма да бъдат наградени. Всички участници в това тичане са наградени. Но некои ще вземат по-големи награди. И ние знаеме, нали, от това, от откровението, че има 144 000, които са така наречената гвардия на Господ Исус Христос и постоянно винаги с Него го придружава. Но това са хора от 12 000 от всяко Израилово коляно. И тук ние не можем да се бъркаме там, както слушам, аз съм слушал адвентни пастири, това били адвентните пастири, които не били ходили в друга църква. Същата приказка съм я чувал и в 50-то. Това са 50-те пастири, които не са стъпили в православна или католическа църква. И те са гвардията на Исус. Направо казвам, че това са лъжи, защото се отнася за хора от 12-те Израилеви колена, за които е писано, не са се осквернили с жена и не се е намерила лъс в устата им. Лъс, лъжа или хвалба. Не се е намерила лъс. Но Бог е допуснал тия хора да устоят. А ние лъжата за кво я читаме? За нищо. И така, ние сме призвани да чакаме да се облечем в новото тяло. И това ново тяло ще бъде прославено тяло. Сега ние знаеме, че когато човек издъхне, неговият дух и неговата душа отиват при Бога, ако сме християни, ако не сме, отиват на друго место. Ако сме врагове, отиват на друго место. Но там при Бога няма да бъдем облечени в тая плът. Но когато дойде Господ при глас на архангел, при трева Божия, тогава от праха ще излезнат и телата ни, а ония, които казва Той, останат до идването на Господ Исус Христос, в миг на око ще се променят и това смъртното ще се преобрази в безсмъртно. Какво ще бъде, аз не знам, но знам, че ще бъде. И го вярвам 100% и 1000%, че така ще бъде. Защото това е Бог и това е плана на Бог. Човека да бъде негов съработник, да бъде, нали, негов помощник. Не, че той има нужда от помощници, той може всичко да си направи, но иска
и тие ние човеци да бидеме негови. Од страна на Бога, тука казва апостол Павел, че ние сме посланници. Когато казах тие думи на руснаците в Одеса, един този който беше личен адъютант на Сталин, стана след мен и каза: другаря Ленин е казал, че ще дойде време, когато работниците ще бъдат по-добри дипломати от най-изтънчените обучени дипломати. И ето сега той работник каза нещо по-важно от един дипломат. Какво им казах? Важното е едни други да се обичаме. Вие да ни обичате нас, а ние да обичаме вас. Ние да обичаме французите, а французите да ни обичат нас. Защото Бог е любов. Защото Бог иска хората да се обичат, не да се перчат колко са велики. Ние сме по-велики от вас, вие сте по-велики от нас. Какво иска Господ за нас, християните? Ние, християните, евангелските християни, да обичат православните. Православните да обичат католиците. Католиците да обичат протестантите. Това го иска Бог. А идват тия гайдарите при мене и викат: ще ти плащаме в Канада, ще обиколим църквите по Канада и после в Штатите, ще ти плащаме пътни, не знам какви, всичко, парите, осигурените. Само искаме от тебе да проповядваш против католиците. Но защо ще проповядвам против католиците? Къде пише в Библията, че трябва да проповядвам против католици или против православни? Къде го пише това, да проповядваме против? На кого служат тие, които проповядват против? Ама не, те, нали, фелиоквете там. Ама фелиоквете, то си е техна работа. Това иска Господ. И какво иска? Да се помирим. Как ще се помириме с Бога, когато не сме се помирили с човечеството? Водиме война против руснаци, против американци, против китайци, против не знам кои. Водиме война и ги мразиме. Благодаря на Бога, че мен така ме е водил, за да ме оттърси от най-различни омрази, които са ми били натъпкани в училището и от филмите, които съм гледал, и от телевизията, които гледам, и сега също същата работа върши телевизията. Търче хората с омраза, против тия, против ония. Тия са виновни, ония са виновни. И така бех намразил германците. Обаче Бог ме прати в Германия. На границата ги видех тия прицове с автоматите, с шапките им извити, така стегнати. Ето ги тия прицове. И аз съм настроен враждебно срещу тях. Идва един от офицерите там и гледа ми документите и нещо. Говори на немски, на много висок глас. И аз питам там, който ни придружаваше, бай Василе: бай Василе, това за кого ми се кара сега? Не ти се кара, а ти пожелава приятно прекарване в Германия. Той такъв им е говора на тех, нали? Приятно прекарване в Германия. Така ли? Ето първото разчупване. Отивам на квартира, влизаме там в тия хора. Обичате ли Хитлер? Веднага ги питам: обичате ли Хитлер? Хитлер, абе как ще ги обичаме, бе? Абе Хитлер вика: прати сина ми и мъжа ми на фронта, да го убиха. И аз сега съм вдовица. Как да го обичам? Така ли? Значи и вие не обичате Хитлер. И лека по лека нещата се разчупиха. Търсехме една улица, когато хората ги запитвахме къде е тая, даже съм я запомнил, Виншайдштрасе. Виншайдштрасе. И те ни мислят за руснаци и ни пращат точно в обратна посока. Ако улицата е там, те в обратна посока. И накрая попитахме едно момче на десетина години:
Винчай Штрасе, Штрасе улица. И той елате с нас заведени, ето е улицата. Ето помогна ни момчето и аз съм го запомнил това дете. Бог да го благослови. Отиваме в некои магазин. Искаме това, онова, те се обърнат с гръб към нас, продавачите, и не искат да говорят. И аз си викам, абей, ние сме българи. И те, а, българи сте? А, добре, кажете, какво искат. Те не мислят за руснаци. Защо? Ами били са във война, толкова народ е избит. 11 милиона германци са избити. И сега не искаме от германците да обичат руснаците. Ами, какво да правим се? Ама трябва. Германците, християни, трябва да обичат руснаци. А руските християни трябва да обичат германци. Защо? Защото не са виновни, народа не е виновен. Стана войната в Израел. Медиите гърмат лъжи. Лъжат поголовно. Телевизия, вестници. Първия ден на войната военно-въздушните сили на Египет са свалили 100 самолети на Израел. И Бог ме прати в Египет, за да разбера каква е работата. Пред цялата война, 6-дневна война, са свалени само 19 самолета на Израел, от които една е жена. Пилотка. Една е жена. Арабите обаче имат страх, заповед от Бога, могат да убиват мъже, но не и жени. И те имат проблеми сега, защото всички жени в Израел служат войници и воюват. И те нямат право да убиват жени. Но Бог допусна. Вечерах в един ресторант и дойдоха заместник посланника, дойде и редактора на работническо дело Калоянов. Представиха се там, аз съм Калоянов, редактор на вестник работническо дело. И аз го питам. Ти защо лъжеш и пишеш във вестника, че още първия ден арабите са свалили 100 самолети на Израел? А той казва, ако не бех излъгал, повече нямаше да бъда кореспондент на работническо дело. Ако не бех излъгал, и това ви казвам, казвал съм го от неговите уста. На нас, журналистите, ни е позволено да пишеме до 75% неистина. До 75% неистина. Разрешено ни е. И сега, грабате вестниците и сега, нали, сестра ми си купува Трета възраст и ми праща, аз не ги чета. Какво да ги чета Трета възраст? Е, там на Сашо, майка му, е намерила в Трета възраст една врачка и там врачката иска 1000 лева, за да разтури магията. Разрешено им на журналистите да пишат неистина до 70%. Християнино, какво търсиш във вестниците да четеш лъжите? Какво търсиш? Аз обаче от тая война бех настроен срещу евреите, срещу арабите. Защото бех на страната на евреите. Чета Библията, евреите, евреите, евреите и се настроих срещу арабите. Но като отидах в Египет и отидах в един завод, после в други завод, после ходих и в едно поделение. И виждам, че този народ е народ като нашия народ. Човеци като нас. Работят, говорят, усмихват се. И аз ги питам, абе вие защо мразите евреите? А те викат, бе, кой ги мрази евреите? Кво ме интересуват евреите? Ама защо ходите, вика, там да се биете и да трепете хората? Ама теб, кой те пита, вика, бе, идва тук, мобилизирате, качвате на колите и пращат там пустината да се пиеш. Аз да не мисля, че искам ние да се бия там. Ама наистина ни не мразите, бе? Ама не ги мразиме, бе, защо да ги мразим? А между другото, евреите и арабите са братовчеди, те са от Аврам. Те са семити и не и другите. Но когато се подгонат евреите, се дига голем шум. Антисемити! А когато се подгонат арабите, тогава не се говори за антисемитизъм. Но то също е антисемитизъм.
да мразиш сирийци, да мразиш араби, това е антисемитизъм. И какво иска Господ? Помирете се. Араби и евреи, вие сте братовчеди, помирете се, не се пийте. Не се трепете. И сега апостола казва, че ние сме посланници. Да, ние сме посланници. Кво представлява посланник? Един българин от държавата, в която живее, отива в друга държава и там представлява неговата си родина. И ние, ако сме истински християни, кръстени и изпълнени със Святия Дух, където и да отидеме, ще представляваме нашата небесна родина. Нашата небесна родина. И трябва да внимаваме, един посланник не му е разрешено да си прави какво се иска, защото излага неговата държава. Един обикновен гражданин на България може да прави какво се иска. Чували сте сигурно, че един посланник български във Франция отишъл на един банкет, те му дали там супа и той си надробил супата човека, защото може да го е болело някой зъб и веднага го отзовават, защото има правила, по които посланника трябва да се движи и да не излага държавата, в която живее. Да не излага държавата, в която живее. Благодариме на Бога за тая похвала във Франция, когато там пастира на една от църквите каза, че 80 души българи са съсипали авторитета на България. Но след като неговата тъща беше изцелена от рак, той говорил там в църквата и брат Косио, който той го познава, дойде вечерта и каза, пастира каза, трима българи възстановиха авторитета на България. Кои са тия трима българи? Панталей, Пламен и аз тримата. В църквата се молим и показваме, че ние сме християни и българи, защото те имат мнение за българите, че ние сме антихристи, едва ли не туземци неки. Веднъж на брат Томи, баща му, претендъка го спира някакъв мормон и почва да му говори за Бога. На брат Томи, баща му е военен. И, нали, беше военен, той почина и два дома да се кара с мене. Ти ли учиш Томи да вярва Бог? Обаче, когато станал дома, нали, той почнал да му говори за Исус Христос, той се обърнал към него. Ти ли ще ме учиш, бе, американецо? Вие сте от 200 години християни, а ние сме от 1500 години християни. Значи реагирала, че в неговата роднина има християнство от 1100-1200 години. Ама ние дали сме християни, как трябва да работим като посланници? Да тичаме при хората и да им кажем, помирете се с Бога. Точно това правиме и ние с мирния договор. Благодаря на Бога. Ето Бог, апостол Павел пише за себе си, нали, че тие, които го укоряват, те го обвиняват, но той говори за себе си, аз съм посланник на Бога, Бог ме избра да бъда негов посланник. Същото мога да кажа аз за себе си, макар да ви звучи хвалебствено, но Господ ми заповяда да напиша този мирен договор. Защото ония, които не приемат мирния договор, ще загубят. Ако не се помирят с Бога, загубят, отиват си. Това е условието. Вярата, ама те са много добри, ама те направиха язовири, те направиха фабрики, може всичко да направят. Ако не вярват в Бога, губят. Защото при Бога се отива само чрез вяра. И тук за това Христово съдилище, когато застанем пред това Христово съдилище, от нас се иска само едно. Вярваш ли, че Исус Христос е Син Божий? Вярваш ли, че е роден от Дева Мария? Вярваш ли, че умря за твоите грехове? Вярваш ли, че възкръсна за твоето оправдание? Това те спасява, това те оправдава. И затова ние ще си спомним сега за тая голготска смърт на Господ Исус Христос. Това е, което ни спасява. Нищо друго. Всичко е платено. Всичко е изработено.
Всичко е изработено на Голгота на кръста за нашето спасение. От нас се иска да го повярваме. Е, като го повярваме, след това не трябва и станеме, и имаме зачатъка на Духа, и станеме граждани на това небесно царство, не е редно да излагаме това царство и да излагаме нашия Господар с нашите нечестиви дела и с нашите хитрости. А да постъпваме така, че хората да кажат, ето ги, те са християни, ето ги, тия човеки са различни. Една сестра ми разказваше вестка, тя е покойна. Я попитах, как повярва? В нашия вход имаше едно семейство, което корено се различаваше от другите семейства. Другите семейства се карат, бият, развеждат се, псуват се, вършат безобразия, пияни. Тия са кротки, смирени са всички хора. Добър ден, добър ден. И децата им толкова мъники. Добър ден, добър ден. Здравейте, здравейте. Здравейте. Един ден аз ги запитах. Ей, хора, абе, какви сте вие, бе? Вие като че ли не сте от тая планета? И те ми казват, да, ние не сме от тая планета. Ние сме от друга планета. Ние сме от небесното царство. И ние се стараеме така да живееме, че да бъдем посланници на това небесно царство. Така като ни видят, нали, да пожелаят и те да станат посланници на небесното царство. А ако живееме в безобразие, в тюрунти, в разправи, в грехове, какво ще видят в нас хората? Какво ще видят? На какъв мир ще им предложим? Сега, този мир, който, мирният договор, който ние предлагаме, още в началото на мирния договор е описано, че ние се отричаме от Сатана, Антихриста и лъже пророка, от всички окултни и други грехове и приемаме Господ Исус Христос за наш Господ, Спасител и Целител. От нас се иска да го приемем. От нас се иска да го приемем. Господ Исус Христос казва, от тия, които ми даде, не загубих нито един, освен Синът на Богемелта. Не загубих нито един. За съжаление, може да кажем, че ние не сме като Него. Който дойде при мене, няма да бъде изпъден вън. Няма да бъде изпъден. А който дойде при нас, и аз трябва да ви кажа, да изповядам тия грехове, че дойде Деси у нас, нали, аз бех в банята, тя е чула, че се шуми и почна да пуска на вратата, да звъни, аз съм в банята. Вика ми от баня, абе махай се, ела след един час, ела след половин час. Тя обаче пуска и наложи се да излезна от банята, да се облеча и не се въздържах, защото се разгневих, ударих един шамар и тя вече не дойде. Ето един човек, когато аз съм изгонил, отблъснал, върнал съм назад. А тя идва дома у нас, звъни, влезе в коридора, коленичи, каже, отче наш, и недобре научен символа на вярата, може и да ми дадеш нещо, някакъв портокал и нещо, ако имаш плод или ябълка, дай ми една брошурка и си отива. Сгреших, като я изгоних, тя вече не стъпи. Идваше в нашите събрания в дружба и смущаваше събрания. Един ден казах, Господи, се обада на майка и баща й да си я приберат, смущава събранието. Не мога повече да я търпа. Обаче Господ ми проговори и каза, щом аз я търпа и ти ще я търпиш. Трябва да я търпиш. Аз много пъти ви моля в петък да не ме търсите. По-миналия петък, защото в петък пералната пуска, минава прах от смукачката, отивам в банята, целият ми ден е затрупан с мои, така да се каже, какво беше такъв ден на... И не искам петък да ме безпокоите. Но Стайко дойде и звъни на пожар отдолу. Звъня, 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 аз не... Той не ми, телефона ми не работи, ама нещо минах по край него, съвсем бавно чувам, отдолу звъни Стайко. Кажи, Стайко, искам да дойда да поговорим.
Ама не може сега да дойде да поговори. В момента аз ще влизам в банята, защото утре е събота, нали? Ама добре, ще дойда след 2 часа. Ма сега е 9, 11 ли ще дойдеш да си говорим? Ма утре е събота, бе, Стайко, ела, в събота ще говорим не 5 минути, 1 час. Това беше миналата събота. Нема да те пусна, отиви си. Той стои отдолу и звъни пак. Ма нема да те пусна, бе, човек. Събота дойде тука, викам, говори сега. Нищо не говори. Ето още един човек, който не го пуснах, а го изгоних. И третия е Латин. Латин много често ми е, отгоре му се обаждам, нема да стане. Изобщо нема да те пусна, отиви си. А Исус казва, който дойде при мене, нема да го върна. Аз ги връщам. Но тук в църквата никога не съм върнал, макар че там излагаха, нали, тия всичките ги изгони. Нали, когато питаме Страваня, питаха, добре бе, кого сме изгонили? И аз ги питам, посочете ми един от вас, от ромите, които аз съм го изгонил от църквата. И те ще ви кажат, стар, всичките ни изгони. Всичките ни изгони. Какво е това? Лъже свидетели. Пред съда лъже свидетелства, че ние сме ги изгонили. Изгонили сме него или някой друг, някой или Божидар, някой да го изгонил. Сестра Ана, нали, тук миличката, тя си премина, идваше си, редовно си идваше на нашите богослужения. Никой не ги е гонил. Не сме ги изгонили. Но те имаха някаква амбиция, нещо не знам какво преследваха да ни злепоставят. Но Исус никого не е изгонил и иска се да се помирим от нас с Бога. Но не можем да се помириме, ако сме във война с брат ми, с сестра ми, с комшията, с съседите. Не можем да се помириме с Бога. Защото Той заповяда, като отидеш да си пренесеш дара, т.е. да отидеш на молитва и си спомниш нещо, че не ти, а брат ти има нещо против те. Иди му поискай прошки. Иди му поискай прошки. Той има нещо против тебе, а ти трябва да му поискаш прошки. Знаете ли защо е така? Защото той, който е обиден, на него му е по-лесно да поиска прошки. От той, който е вършил обидата. Понеже когато ти извърши една обида и нараниш некого, дяволът ти казва, как ще се извиниш, бе? Как ще се извиниш? Ти си прав. Нема си извиняваш. И те държи. Да не би, колко е трудно да кажеш след като си оскърбил него, абе съжалявам, извинявай. Толкова ли е трудно? Обаче у ние, които са го направили, много добре знаят колко е трудно да кажем съжалявам, извинявай. Не може да поиска прошка. Страшно е да поиска прошка. Един ден, там в работа, като скочи един от работниците срещу мене, като се развика, като ме наруга, ти бе, за къв се мислиш, бе, професор такъв, не знам какво, какво не ме нарече. И аз го гледам, какво бе, какво е станало? Вика креща, вика креща. Прибрах се, аз си викам сега, утре ме Господ на вечера, други ден, трябва да се помира с този човек. Какво да правя? Отивам на работа, други ден той се нал там на тезяфа, начумерил се, седи на една стена и аз отивам при него и викам, абе Ненчо, абе вчера нещо съм ти дал повод да ме ругаеш и той като скочи, не бе, не бе, аз съм имал, бе, моля ти се прости ми, бе. Вие разбирате ли, че като му дадеш, направиш мост, дето казват към него, той готов да иска прошка и готово нещата се оправят. Место да се запънат, нема да го поздравявам, нема да я поздравявам. Той откъде на къде? Той ми каза така, он ми каза иначе. Помирете се, брати и сестри, помирете се, защото не е редно. Ние християните, които сме посланници на помирението, да има хора, с които да не се поздравяваме, да не се уважаваме. За съжаление, лукавия успява да ни нарани по един или друг начин, за да може да ни разлъчи един от друг и да настрои един срещу друг.
а децата пеят една песничка, еги две, едната ми е другата, а двете лицето. Не може да ги настроим една срещу друга и да си режеме пръстите и да се нараняваме или да си удраме песници. Не може, защото сме тяло на едно Христово тяло, части на едно Христово тяло. И нашата задача да бъдем посланници на мира, макар че имаше и такива посланници на времето, отиваха на конгреси за мир. И аз ги чета сега, нашите посланници, владици, патриарси са ходили по тия конгреси на мир и какво са говорили? За да няма мир на планетата са виновни североамериканските империалисти. За да няма мир на планета са виновни германските империалисти. За да няма мир на планета. Отива там и бългват срещу другите. Или виновни са евреите, израелските империалисти. Така не се стига до мира. До мира се стига, нали, там един полковник от Национална служба за охрана, аз един път съм споменал Ленин и той го е запомнил и ми е станал, вика, аз съм твой такъв фен. Аз съм, вика, твой фен, вече слушам твоите, там, вашите предавания. Защото, когато в Европа е Първата световна, кога е, не знам, има война и трябва да се сключи мир, Русия сключва мир, и питат Ленин дали да бъдат за това руснаци да сключат мир. И той казва една френска пословица, нали, аз го намерих после в тия пословици на отделни народи. Лошия мир е много по-добър от добрата война. Затова и ние. Ако имаме война с комшии, с съседи, с роднини, карат се за имоти, карат се за ниви, карат се като чели, тия ниви няма да ги остават тук на земята. Карат се за ниви, карат се за... Кой скоро ми каза там, че е някаква сестра. Синът я притискал да препише апартамента по-малкия син на него. Тя казва, не мога бе, аз имам две деца, не мога да препиша апартамента на тебе. Вие утре двамата братя ще се изтрепите, ще се карате за това, че аз съм постъпила глупо. Имах един братовчет. Тоест на баща ми братовчет, имаше пет деца, пет синове. Най-малкият Милчо се е разболял драк. Отидахме да се молиме за него и майка му плаче там и казва, Милчо, Милчо, защо ти беше да се кара с братята си? Казва, като ни подгони тука, баща му има, преписвайте ми къщата. Ма чакай бе, аз имаме пет деца, не, тя къща не е само за теб, тя има голяма къща. Молихме се за Милчо, но Милчо си отиде. Разбирате ли ми какво ви говоря? Помирете се с братята и сестрите и изключете мирен договор с Небесното царство. Защото планетата Земя се намира в положение на война. Медиите са в положение на война с Небесното царство. Ето ще дойде Възкресение Христово, превъртете всичките 100 телевизии да видите дали ще има едно предаване по телевизията за Възкресение Христово. Тук там нещо мога да кажат първите. Днеска е Възкресение Христово и толкова. И толкова. А вчера беше, какво беше? Ден на лъжата. Вижте какъв ден са си измислили хора. Ден на лъжата. Да се надлъгват хората. И някой по едно време имаше такива призиви, абе дайте да не е ден на лъжата, бе. Защо ще бъде ден на лъжата? Дайте да го направим ден на шегата, на хумора. Да бъде на шегата. И вчера цял ден, астор, магиосници един след друг,
показват магиосници по телевизията. Ама дали на Възкресение ще бъде точно така? Какъв е този ден на лъжата? Кой го е сътворил деня на лъжата? Ами бащата на лъжата. И не може ние християните да празнуваме ден на лъжата. И едни и други да се лъжеме, нали, да се надлъгваме. Какво е това? Ами на това се радва нечестивия. На това се радва нечестивия. И така, скъпи брати и сестри, нека да бъдем посланници на Новия Завет, посланници на това, което Бог е направил. Посланници на този, който нямаше грях, Бог го грях направи и се натрупа греховете му, нашите грехове, да чрез това нас да ни освободи и да ни спаси. Благодариме му за това, че ни е призвал. Благодариме му за това, че ни е показал пътя на спасение. Благодариме му, но ние също сме длъжни да показваме на хората същия този път. Пътя, който води в вечен живот. Този път е стеснен, той е много тесен. И Господ Исус Христос казва: плесте през тесните врата. Нали, широк е пътя, просторен е пътя, който води в погибел, стеснен е пътя, който води в живот. Плесте през тесните врата, защото мнозина ще искат да влезнат и не ще смогнат. Ще искат да влезнат. Ще има такива, които ще искат да влезнат на Небесното Царство, но няма да могат. Защо? Защото няма да сключат мир с небето. И затова, когато написах мирния договор, и той се пръсна така по църквите и ми извика Румен Борджев на 2.50-та църква, в четвъртък има приемен час, аз оди, кажи ми: абе, какво си писал ти, бе? Какъв е дом мирен договор? И се смее се и се подирява. Ма защо? Какво се смееш ти? Ми мирен договор на грешника с Небесното Царство. Къде го пише? Ето тук го пише. Пише ли го? Ние сме посланници на Бога и сме пратени да и от Господна страна ви умоляваме: помирете се с Бога. Това е мирният договор. Човеци, помирете се с Бога. И ще има... И тогава някои се подиграха с този мирен договор. Две жени на пастири нарекоха ни маняци, не знам какви, мошеници и шарлатани, разболяха се от рак и се молиха всички църкви в България и в чужбина за тях, но не получиха изцеление. Защото в този мирен договор ми е казано, това не са мои думи. Аз чух глас от небето, като глас на много води, казва апостол Йоан. Който от сърце приеме този мирен договор, а не формално, ще бъде изцерен от всяка болест и рака, но ако го отвърли, няма да бъде изцерен, дори за него да се молят много християни от много църкви и вероисповедания. И когато това го написах, някои ми казаха: махни го това последно. Защо да го махне? Абе, ти чуваш ли се, някой болен от рак няма да бъде изцерен, защото отвърлил мирния договор. Ами ако го отвърлил, няма да бъде изцерен. Ако не е чул за този мирен договор, ще бъде изцерен. Но ако е чул за него, няма да бъде изцерен. Ако е чул за това послание на апостол Павел: ние сме посланници на Бога и ви молиме от Христова страна, помирете се с Бога, и вие казвате: няма да се помириме с Бога. Ами няма да бъдете изцерени. Няма да бъдете изцерени. И затова болните ми призоваваме: помирете се с Бога. Помирете се с братята си. Има ли човек, който да мрази? Прости му. Прости му на това. Ама аз съм прав. Не си прав. Не си прав. Това е лъжа, която от дявола ни, така ни нагласява нещата, че ние да си въобразяваме, че сме прави. Нали, аз казвал съм няколко пъти този случай с
Мен, когато бех на десетина години, отивам за риба, един човек там, Димитър Омбашев, Пешо, ела да те питам нещо. Аз отивам, той, абе ти, що си бил моя Иван? По един песник и ми разбизави. Викам, що ме биеш, аз те съм пипал в твоя Иван. Защо ме биеш? Намрази го. Намрази го и цял живот не го поздравя. Но като повярвах, речих, че трябва да си оправя отношенията с този човек. Отивам при него и казвам, имаш си картофи за семя, искам да насада, не че ми трябваха картофи, ама е така нареко. Имам, събра до мучаде и той вика. Е, той я вика, беше бил Вуйчови, ама аз като му ударих един песник и му дойде акъл. Абе, сина ти не съм го пипнал с пръст, няма какво да ми говориш. Отивам при сина му и казвам, Иване, иди, кажи на баща ти, че никога през живота си с пръст не съм те докоснал вече. Абе, карай бе, това са 10 хирал. Абе, иди му, кажи бе, баща ти на 90 години, Господ ще го изправи на съд. Не, обаче, нали, като започнах да се моля, дойде ми в ума, така все едно, некои ми говори и казва, ти други, с други деца бил ли си се? Ами бил съм се. А техните бащи биха ли? Не са. Е сега бащата на Иван те наби заради другите деца. И аз се освободих. Виновен ли съм? А виновен съм. Виновен съм. Защо? Защото съм бил други деца. И на Иван баща му ми удари един песник, да видят добре ли е да се бият децата. И така, не можем да се оправдаваме. Не можем и ние сме невинни. Няма невинен ни един. Разберете го, няма невинен ни един. Защо? Защото така казва Божието Слово. Така казва Божието Слово. Постоянно ми се уваждат сестри. Ама аз, какво съм направил, та сега това? Ама аз. Ама сестро, Божието Слово верно е. Ама верно е. Ама при мен има изключение. Ама няма изключение. Господните съдби са истински и без изключение справедливи. Ама няма изключение. Без изключение справедливи. И ние няма къде да се скриеш от Бога и да кажа, аз съм невинен. Не може да си невинен. Знаете за какъв беше свети Ефрем Сирен. Преспива, той вече е свят човек. Той говори с Бога. Големи неща, нали? Ефрем Сирен е бил кръстен със Святия Дух, говорил е на гръцки език. Нали? Той за да... Но той език е започнал да го... Той не е знал гръцки, той е сириец. Започнал да говори на гръцки език и да почне да чете, започва да чете и да чете там големите богослови. И той човек, свят човек, преспива при един овчар. През нощта идват едни разбойници, открадват голема част от овците, идва там полицията, арестуват го и го вкарват в затвора. Съучастник в кражба. И той в затвора седи там и вика, Господи, ама аз съм невинен. Ти си съдята на цялата вселена, ще допусна ли един невинен човек да бъде осъден? Ме те ще ме осъдат сега, аз съм невинен. Ти знаеш, че не съм откранал ни една овца. И тогава Бог му проговаря и казва, сега си в затвора не за овцете, а за кравата. Помниш ли кога беше младеж и откранахте една крава? О, помна Господи! Бех в село Горно Камарци и се молиме за един тежко болен с Томи и Святия Дух казва, този човек много е краднал и затова е болен. Нека чуят ония, които крадат, че причината на някои болести са кражби. Защо? Защото като откраднеш от некого нещо и она те прокълне и клетвата ще се трупа на главата. И аз му казвам, абе брат, ти много си краднал. Кой? Аз? Не, една игла не съм вземал от никого. И ние се молим. Господи, какво е краднал? Одяла. Е, ма то беше само по време на казармата, викам. По време на казармата краднал одяла от войниците и ги продавал.
Еми те войници трябва да плащат после отдял. И колко време е минало, и греха си му стои. И той казва, чакай, нищо не съм направил. Отиваме да се молиме тук в Перник за един човек от църквата, от 50-та църква и жена му, и той са 50-та църква. И пак Святия Дух казва, този човек много е кранал и сега е болен от рак. Братко, за да те изцери Господ, трябва да се покажеш и да върнеш от краната. Той, какво? Една игла не съм откраднал. Една игла, чуваш ли? И жена му вика, абе, я не дай да лъжиш хората, вика. Колко камиони извлекохте жито с домакина, вика на ТКС-то? Колко камиони с една фактура по три камиони, с една фактура, два камиони продават, един закарва там в Силу. И той се обърна към нас и вика, да, ама ТКС-то си е наше. И това наш брат е в църквата, 50-ната църква, и той си е изкарвал камиони, съжито, продавал ги и вика, този жито си е наше. А сега, като е болен от рак, какво да правим? Какво да правим? Как ще върне житото? Не може да го върне. Затова, нека помним тия думи, друго ако не запомним. Всичките господни съдби са истински, и без изключение справедливи. Може да ме слуша сестра Марта, защото тя ми... Ама ви сега, какво става? Откъде на къде? Моята дъщеря, вика, им се чупи колата, па купиха нова, па и тя се чупи, па нещо. Защо така не им върви? Сестро, господните съдби са истински и без изключение справедливи. И знаете ли какво обикновено ми отговарят такива сестри? Брат Петре, проблема е в това, че на мене ми се правят магии. На мене ми се правят магии. Викам и на мене ми се правиха магии, ама не ме пащат. Много добре знаят, нали тя почина тая. Дай Боже да се е покаяла Мария. И на мене ми правят магии. Но ако ти си ми справно спред Бога, магиите се върнат на главите на тия, дето ги правят. И сега оня път Ценка ме попита, може ли християни да каже магиите, дето ми правят на главата, да им се върнат на главите? Ими може? Може. Като бехме в Германия, един германец говори нещо и нашия дърводелец казва, подобна радост и на вас, подобна радост и на вас. И той се ядоса нещо и тия нашите хора му яви. Що го... Кълнеш бе, каква подобна радост? Вика, отде да знам, не му разбирам езика. Ако ме благославя, подобна радост и на неговия дом. Ако ме кълне, подобна радост и на него. И сега, ако нас ни кълнат, какво става? Какво става, ако ни кълнат? Дори ти да не кажеш да се върнат на главите им, те наистина ще се върнат на главите им. Защо? Ами защото ние сме синове и дъщери, усиновени от Аврамовото потомство. Запомнете го това. Оние, които сме усиновени и сме брати и сестри на Исус Христос, Той е от Аврамовото потомство, а ние сме усиновени. И какво казва Бог за Аврам? Какво каза за Аврам? Който те прокълне, проклет ще бъде. И който те благослови, благословен ще бъде. И Господ ми показва, че един, че ще бъде благословен един председател на профкомитета, защото ме е защитил. Когато Стопанският съвет предложи Петър Велев да бъде уволнен, защото е християнин, и той е бил в Стопанският съвет, стой, чакайте ме, ми може да е мюсулманин, какво като е християнин? Добър работник, добър, а дисциплинен, защо ще го уволняваме? Еми, защото е християнин. Еми, кой като е християнин? А той беше комунист. И Господ ми даде сън, че за тая негова защита Бог ще го благослови. Защото ме е защитил, а това дето ме е клепал, как да го благослови? А това дето ме е клел, еми, попада под проклятие. Какво да правим?
Ще видите вие сега Петър Велев какво ще го направя. Нищо няма да го направиш. Отиде си жената и си умря. Та, дето вика, ще видите какво ще го направя сега, ще го унищожа. И ми се обаждаха там около октомври месец, може би на това Хелоуин или какъв. Абе, още ли си жив, бе? Еми, жив съм. Жив съм. И всека година ми се обажда. Абе, ти здрав ли си? Здрав. Жив ли си? Жив съм. Бре! Бре! И една година им казвам, обажда се и казвам. О, здрав ли си? Здрав съм. Жив ли си? Жив съм. Бре! Викам, ей, млъквайте, млъквайте, да не би това, което правите срещу мен, да се върне на главите. Не се обадиха повече. Повече не се обадиха. Обаче, трябва ли християнин да кълне? Ми не трябва. Трябва ли да се занимава с магии? Ми не трябва. Сега, вижте какво са го измотали и са го извъртяли вчера, че магиите, това са фокуси. Не са фокуси. Библията говори за магиосници, които ще бъдат вън от Божието царство. Вън! Не фокуси. Фокуси може да правят, нали? Той показва някакви зарчета, мота ги за ръцете, тук прави нещо. Нещо прави. Ама фокуси, които ще стигнат до там, че ще призовават тъмните сили да им помагат в тия имитации, в тия илюзии и като се заплетат. В Баптистката църква имаше един брат, който работеше в строителството и слагаше плочки и той отишъл, мистер Ценко го поканил, да му направи пътеката в двора и той му направил пътеката, готово, и брат отишъл и казал, Ценко, готово, плащай да се разплатиме. Ама ти казва, знаеш ли кой съм аз? Аз съм мистер Ценко и мога да ти обера твоите пари, които ги имаш, дето да ти взема и документи и всичко, без да ме видиш. А той му казал, а може и да не можеш. Айде опитай. И Ценко казал, ей, ама ти да не би да четеш Библията, чета я. Нати парите и се махай. Нати парите и се махай. Може и да не ме обереш, може и да не успееш. Какво означава това? Че Ценко какво се занимава? Ами занимава се с такива демони, такива дяволи, такива бесове. Дойде, не знам дали помни брат Димитър в Емил Марков. Дойде една сестра Ромка и доведе едно момче на 10 години и казва, носи пари, 300 лева, 200 лева, всека вечер. И аз го питам, абе момче, откъде взимаш тия пари, бе? Абе говори ми, вика на мене, и говори ми нещо, бе. Какво ти говори? Ми кача се, вика, в трамвая и чувам един глас. Сега в тая чанта има 300 лева. Аз ще умотам главата на жената, а ти бръкни и вземи портофела там или това, там са парите. И вземи парите. И наистина аз си бъркам, вика, в чанта да взимам си парите, но най-дреме некъде. Духа е умотал. Ама тия пари, какво става? Доведе жената, доведе внучето си да се молим да го освободи човек, да го освободи Бог от... Той е демон на кражба. Демон на кражба. И така, помирете се с Бога. Нека и ние първо да се помириме, за да бъдем посланници на помирение. Където чуете, че се карат мъж и жена, не взимайте страна. Не взимайте страна. Постарайте се да на единия говорите защита на другия и обратно. А не, а, тя заслужава, а, той заслужава. Що не вземе да го зарежи? Това не са посланници на мира. Ако двама се карат някъде, братя, опитайте се да ги помирите. Защо? Има големо обещание. Какво пише в пета глава?
Матея. Блажени миротворците, защото те ще се наречат синове Божи. Миротворците ще се наречат синове Божи. И ние за това говориме и сме посланници на мира като апостол Павел и ви приканваме от Христова страна. Молиме ви, помирете се с Бога. Помирете се с ближния. Помирете се с роднините си. Помирете се. И тъй от Христова страна сме посланници, като че Бог чрез нас умолява. Молим ви от Христова страна, примирете се с Бога. Амин. Амин. Забравих си Библията, забравих си списъците, където има над 100 души, за които да се молим. Явно Господ ги знае всичките и не трябва да ги четеме повече. Четеме 100 души тук и губим много време. Господ знае нуждите на хората. Вие знаете, че в Православната църква свещеника чете имената, без да обяснява кой какъв е, и само казва Иван Домичада, Драган Домичада и хора се пее Господи помилуй, Господи помилуй и така. Ами се... Но явно второ послание към Коринтяните, ето тук е, добре. Но все пак ще ги прочета тия бележки, а списъците са над 100 души, може би 120, и Господ допуска да не ги носи с тия списъци. Ние сме се помолили, знаеме за някои хора, които са тежко болни. Да се помолиме за Гергана, има голямо притеснение от колежките си в работата. Господи, дай мир и спокойствие на Гергана. Амин. Господи Исусе Христе, милост, милост за България. Амин. Благодаря ти, Господи, за всичката ти милост. Амин. Алилуя, сестра в Господа. Милост за България. Господ да опази България. Брате и сестри, нуждаят се от молитвата ви за моето здраве и психика. Бог да ви по-добри взаимоотношенията ми с някои хора, да не страдам. Сестра в Господа. Сестро, трябва да направиш първата крачка, да отидеш и да им поискаш прошка. За да се помириш с тек, трябва да кажеш: сестро, прости ми, братко, прости ми. Бог да даде помощ да довърша много сопари. Какво е това сопари? Бог да даде помощ да довърша много стари и застояли неща в живота ми. Почвай от едно. Почвай от първото, защото когато много се натрупа и стоиш, гледаш и се чудиш, се паникьосва. Почваш първото правиш, другото в това и така нещата ще се оправят. Милостта Божия да способства за мир.
и единство в дома ми. Се помолете, брати и сестри, ваша сестра. Така, да се молиме за мир и единство в това семейство на тази сестра. Да се помолиме за сестра Антуанета за пълно покаяние и ликвидиране на последствията от инсулта. Амин. Да се помолим на Господ за сестра Лиляна, оперирана от рак на гърдата, за възстановяване, да няма разсейки. Господ Исус Христос да ви благослови. Да се помолим за големия ми син, за освобождаване от наследствена обремененост, страх, отхвърляне, гняв, непростителност, за съвършено здраве и пробив в работата, в финансите и личния му живот. Амин. Имам болки и две кисти на трансплантирания ми бъбрек. Симеон, милост Господи. За покаяние на моята майка и семейството ми Александър. За покаяние на моята съпруга Симеон. За покаяние на моя дом и род Станислав. За покаяние на моя син Николай, майка му. За работа на Пенка, Георги, Ели и Мария. Амин. Сега. Днеска е 70-я ден, откакто Николай на сестра Цецка не се е докосвал до наркотиците. 70 дни момчето издържа и вярваме, че и занапред няма да пипа наркотиците. Но искаме да го видиме тук между нас. Кажи, Цецка. И още нещо. Всички лоши работи, не знам да ги казвам, е изтрил от компютъра. Всички неща, които са нечестиви, ги е изтрил от компютъра. И затова Бог го освобождава. И от телефона, не знам какъв фейсбук, не знам какво си там, нещо изтрил. От компютъра, телефона. И когато му видях телефона така без да искам, Света Богородица с младенеца е такава снимка, служил на целия... На телефона? Да. Еми, покаяни. И други работи, само така, благодаря на Бога и на всички вас. Сега Господ да го освободи от цигарите, амин. Да си врата да се затвори и да дойде на църква. Еми да го виждаме тук между нас. Да. Добре, има ли друг, който да прослави Бога? Кажи и сестра Саша. Брати и сестри, искам да прославя Бога, обаче Господ даде победа за годините за моята дъщеричка. И в понеделник правихме на много изследвания за туморните маркери. Те вече са в норма. Благодаря на Бога, че Бог се направи за чувство. Вече всичко е наред. Слава на Бога. Добре. Това може да се молим за детето, с което хора заедно на химиотерапия Петя, която е на 8 години. Господ да я защити, да не я увреда тия химиотерапия. Да, и за Петя, която е с тумор на костите, Господ да премахне тумора или поне да не се наложи ампутация на краче също. Амин. Добре. Друг да прослави Бога. Сестра Цецка. Искам да прославя Бога. Вчера сина ми Иво, като е бил на работа, и аз очаках да се прибере, и мисля, че там при децата отишъл. Баща му вика, той някъде се е заиграл с приятела си и там заиграл се, той почна да лутае. Обаче няма до 3 часа, аз му се обадих му се и той каза, идвам сега и след това идвам сега, 3 часа го няма. После още 2 часа го няма. А той го блъснала в кола, някаква кола го блъснала, но благодаря на Бога, че е жив и здрав и му няма на него нищо. Колата е повредена, но на него му няма нищо.
Да, той е жив и здрав. Ами Господ, нали се молиме да ни пази, да ги пази по пътищата. Добре, друг да прослави Бога. Кажи, сестра. Намери работа. Слава на Бога. Ето, тие, които сте без работа, уповайте на Бога. Господ ще промисли. Така, да се помолиме за тая сестра. Кажи, брат, какво е? Милата събота, като се прибираме, на брат Памин са дали ми една това книга. Външният вид е много хубав. Да. Може това е книга от окултисти. Сега ще ви прочета само... А са сложили икона тук, да. Само ще ви прочита нещо, да видите какъв е езикът. Ти имаше две книги... Мили обичните деца. И бар Патрико от настоящата книга. И златната небесна вибрация. Ще може да влезе в светите ни тела. Аз, Богородица и Творецът, ще решаваме кой е готов и кой още трябва да се потруди за нея. За вибрация. Да го обърна да... Снимай, снимай я тук, да я снима, да я да знае на Бога. Мария, за смъдренеца. От оригинала предполага се, че Евангелист Лука е рисувал първообраза. И от тук се разпространяваш и е на външен вид много. Това е така богослов, вярваща жена и те. Жена е, нали? Жена ли е автора? Жена е автора. Така. И много се рекламира тази жена. Искам да ви... Изтахте се той. Хрикер. Вижте сега какви са това, тези книги, които те използват. Библиография. Естимов, Венцислав и приятели. Слава се векува доен на българските екстрасенски. Екстрасенски. Доен. Жекев, Мария, Дядо Лайчо, феномен от Конево. Това е окултист. От Конево. Гадател. От в Ямбовско. Преди Ямбовско. В България центъра на окултистите е Ямбовско. Центъра на сатанистите е Монтана. Димкова е дъщеря на Петър Димков. След това Кафтанджиев, Николаев. Не, за Петър Димков, това са четири книги, които са за Петър Димков и те ги използват. И тук представя едно момиче, което вика, има иконата на Дева Мрима, тъпка Богородичка и помагала много. Значи, ако има тук, донесене тук, значи, така че внимавайте какво получавате и какво е същността на нещата. Диана Мечкова, творете с вяра и любов. Диана Мечкова. Нема да казвам името, но един депутат ми подари нейна книга, не тая, но друга книга, на същата тая Диана Мечкова и за нея пише, че тя е най-плодовитата такава писателка на християнска литература в България. А той е на дяволска литература. И той ми е подари и аз като отворих почнах да чета, разбрах, че е окултистка и му се обаждам на тоя брат депутат, а викам, какво си ми подарил бе? Ами те ми я подариха, вика, в Народното събрание. Най-плодовитата авторка на християнска литература. И там ги носят Народното събрание. А той е християнин, човек и не знае. Да, да ми е да викам печката.
Това в песни. Ето, запомнете. Кажи си трябва. Тази книга, другата книга, ни подари една сестра на мене и на сестра Татяна. Тая сестра, аз не знам името, дето отапа кучето. Да. Ако се спомнеш, Мария Нежа я превръзла нагоре и тя в благодарност, след това бе отделник и на пликчета, и на мене една книга на сестра Татяна. Аз вкъщи само като се направим две-три преалиствания, но знак, че не е за нас. И оставих тук, а сестрата Диана е дала на сестра Станислава. Той също казал, че не е хубава тази книга. И ние тук, а преди дали и брат Пламе. Криси, Криси, успокой. Успокой се като. Така че, ако може да дай сестрата и се поговори, защото тя не говори. Ама тя разнася, ама трябва да внимава. Да, аз трябва да има. Ами какво да прави? Да, да, също. Мария, тя ми подари тези и аз за мя обича, ти ще се наказва, ти ще ги служи. Аз ще ги служи. Така, много ви моля, не оставайте отвънка на масата книги без да сме ги проверили. Оставате вънка книги, които може да се такива и какво сеете, плевели. Излезе човек да сее и през нощта излезе един друг нечестивец да сее. Еми той сее плевели. Но това внимавайте. Това ще попаде в някоя нова душичка, не знае, не разбира, айде енергии. Може да се явяват такива образи, ама тия явления на психиатрията, ако отиде, всеки втори има такива видения на разни човеки. На буклука. Ева, греч, мое по нещо. Другата книга е... Някаква сестра. Някаква сестра е оставя. Ще се помолим да трябва до всичка, която е дошла от него. Кой ще изгори това? Кой го печка? Аз. Аз, да. Имаш и пет? Да. Скажи се едно. Какво те боли? Заслушам и искам да понеса всички болешки. Кой те научи? Как го чувстваш? Всички болешки, ти да ги търпиш. Да се ги изтърпя, защото... Да се усъвършенства. Да, да се боли така. Така мисля аз, може да режим. Болил ли си на църква? Нещо имаш ли ванга? Нищо, нищо, не е възели, че е обмолка. Ами вижте, ама... Ти е заболяване, и спина, и сигурно, който е много ляло. Но това нещо не е много случайно, ти се разпи така. А, по нещо случайно, ще трябва, аз не бях, че не имаш... И аз искам да си подлеса и благодаря за това си спият, което съм в момента. Ние болести са ти дадени да се усъвършенстват. Ще търпиш тук и се усъвършенстват. А ги изцеляваш. А ти е Бог не наказал. Той е греховете си. Моите си грехове, те си ме наказали. Аз казвам се, че съм длъжна и благодаря. Много ми ще търпя. И с поведението да си променя поведението.
и мога да се помоля и за дума, че имаме много прекалено много тежко болно. Нямаше никакъв грех и той понесе всичките тия унижения, да плюваме, биеха го, песници, камшики, заковаха го на кръста и там в страшни мъки обра заради нас, заради себе. Заради твоите ги това. Защото ако един човек иска да пи, да има много хора, да изплати греховете на баща си, баба си, дядо си, не може, защото собствените си грехове може да изтърпи. Душа, която обичито добре, един грех смъртен, като направим, заслужаваме смърт. Затова дойде Исус, за да ни освободи от болестите, от страданията и от греховете. Обаче ти трябва да го повярваш. Ти трябва да повярваш, че Господ и иска да те изцели, и иска да те освободи. Трудно ли ти? Никак не ми е трудно. Аз не случайно съм поставила в дома. Искам просто да се променя. Как се казва ти? Аз си казвам на Бога, нося името Господина. Господина? Да. Господина. Да, няма значение, което и да е. Да, и така. И моля всички вас да докосне син двете ми, имам трима сина. Добре, но не трябва да се помолим за... Да, всичките си имат проблеми. Да ги промени, да ги обърне към Бога, да ги промени, да ги промени, да си заздравя семействата, макар че имат си работа, защото Бога са добре, но... Кръвта на Господ Исус. Чакай, аз да го кажа, ти ще го кажа. Кръвта на Господ Исус Христос се очиства от всеки грях и в Неговите рани аз съм изцелен. Кръвта на Господ Исус Христос и Неговите рани аз съм изцелен. Ама кръвта на Господ Исус Христос, какво прави? Чакай сега, едно изречение. Друго да измислим. В София има много превозни средства, но аз не мога да ползвам нито едно от тях. Друго повторно. В София има много превозни средства, но аз не мога да ползвам нито едно от тях. Нищо не ти пречи, нали? Не ти пречи нищо да го изговориш. Покой. А сега в това изречение нещо ти пречи. Ето, повтори го това. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грях и в Неговите рани аз съм изцелен. Кръвта на Господ Исус Христос... Не ти разрешава дявола да го каже. Разбрали го. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грях. Разбираш ли се? И сега ме чуй. Някога си се занимавала с окултни практики. И оттам си натоварена и те лъже дявола, че сега трябва да си изтърпиш всичките болести и страдания и накрая да те прати в ада. А ти трябва да повярваш, че Исус е платил цената за твоите болести. Платил е цената за твоите страдания. И ти няма нужда да страдаш. И затова
Трябва да направим сега едно отричане, трябва да повтаря след мене, а и всички останали, защото днес е, имаме Господна вечер. Повтаряй след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божият Син. Че Ти си Божият Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам моите родители. Господи, аз обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието, Господи. Унищожи проклятието, Господи. Защото Ти като увисна на дървото на кръста. Защото Ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магьосничества, магьосничества и други сатанински дела, и други сатанински дела, унищожи ги, Господи, унищожи ги, Господи, защото е писано за Теб, защото е писано за Теб, че Син Божий, че Син Божий ще унищожи делата на дявола. И ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. И на лъже пророка. И на лъже пророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо с мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. Имам вечността. Имам вечността. Да бъда с Теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с Теб, Господи Исусе Христе. И с всички свети. И с всички свети. И за това Те моля. И за това Те моля. И с всички свети. Да ме приемеш. Да ме приемеш. Да ме приемеш. Като един от слугите Ти. Като един от слугите Ти. Като блудния син. Като блудния син. Като каещия се митър. Като каещия се митър. Защото аз Те приемам за мой личен Господ. Защото аз Те приемам за мой личен Господ. С
Спасител. Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Унищожи. Унищожи. Всякаква демонична връзка на моя дух. Всякаква демонична връзка на моя дух. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцели тялото ми. И изцели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Амин. Амин. Слава Тебе, Боже. Господинка, да? Господина. Да, господина. Господи, молим Те за Твоята рабиня, господина. Исусе Христе, Сине Божи, тя така е научена и е възпитана, че трябва да търпи болести и страдания, за да изтърпи всичко, каквото е върху нея дошло, без да си дава сметка откъде идва. И затова ние Те молиме сега, понеже вярваме, че Ти прощаваш греховете, каквото тя Ти е съгрешила с думи, мисли и дела, поразия с Твоята кръв и прости всички грехове, неправди и беззакони. Амин. Господи, ето тя самата усеща, че лукавия и пречи да изповяда тия думи, че Ти като Господ и прощаваш всички грехове, неправди и беззакония, като измиваш с Твоята кръв. И това означава, че или тя ни в рода и има окултни практики, и затова ние Те молиме тия окултни практики да бъдат сринати и унищожени. Амин. И ако върху не има наследствена обремененост от родители, от баби, от майки, от бащи, ние Те молиме тая наследствена обремененост да бъде покрита с Твоята кръв. Амин. И сестра Господина да бъде развързана и освободена от всякаква родо, от всякакво родово проклятие. Ако срещу нея са изговорени клетви, заклинания, магиосничества и други сатанински дела, ние Те молиме всичко това да бъде сринато и унищожено и тя да бъде свободна. Защото ако Синът освободи някого, той ще бъде наистина свободен. Амин. Молиме Те да и цариш сестра Господина от всяка болест и от всяка немощ. Амин. Развържи, освободи и цари Господи. Амин. А ти, окултни душе, враже лукави, който измъчваш тая душа в името на Отца Сина и Светия Дух, ти заповядваме да напуснеш тялото. Ти нямаш повече власт и дял над нея, защото тя е дъщеря на Господ Исус Христос и Исус е платил цената за греховете й. И тя има право повече да не страда заради собствените си грехове или грехове на нейни отци и правци. Затова ти трябва да напуснеш сега в името на живия Бог. Амин. В името на нашия небесен Отец, напусти тялото. Отивай там, където Бог те определил място. Заменяме те с дух на сила, любов, здраве и царение. В раните на Исус бъди царена. Амин. Пет бръвчици оранжеви. Накрая имате ни като стребристи тежести на крайници и след това виждаме една лилава следа, която минава. Като така следа от самолета, ама лилава. А връвчиците са оранжеви, са сребристи такива на крайници, вързани на края на връвчиците. Не знам какво ще рече. Може би някакви мускили, амулети. Да нямаш никакъв амулет или мозка или нещо, което да те пази. Нали, ето тук прочетахме, Света Богородичка си имам една иконка и тя ме пази. Нали, а ние може да вършим грехове, не прави шум тук иконката, не имаме проблем. Нека имаме нещо против иконката, но не бива да разчитаме на нещо такова, което да ни пази. Има едни триъгълничета и правят ходжите. Залепват ги с восък и това трябва да го носиш, за да те пази и да си жив и здрав. Обаче вътре муска пише: Сатана, не докосвай
този човек да бъде жив и здрав, докато умре. Като умре, душата му е твоя. Значи здраве за сметка на душата. Да не би да има у вас нещо такова или някаква дух, нещо друго, на което да разчиташ. Има 5-6 неща, което вижда брата, като камбанки нещо. Не знае. До само това носа аз. Кръч, няма друго. Кръчето, което е... другото, ай си са друго. Не се притеснявай. Брат Петре, тя за първи път дойде в старческия дом при нас и да слуша. И тя вика, никога, нали, толкова Бог я докосна, че пожела да бъде тук. За първи път дойде и пожела да я доведем и тук. Тъмно-червен божур, ама почти черен. Цвете като божур. Толкова тъмно, че почти черен. Това ли си слаги на парка? Не. Скоро. Книги да няма. Книги. Книгите, православната... Да, на дъно. Имаш? Не. Аз такива не чета. Такива не. Само на православната си чета. Такива светлива. Да. Молитви. Да, не, защото и тая минаваше за православна. Новия съвет. Новия завет си чети, няма проблеми. Добре. Ами, ако искаш, може да останеш. Да, разбира се. За молитвата. Добре. Не, сега съм... Общата молитва не сме минали. Да, да. Понеже ти рано старските доми... Добре, да се изправим и да се молим. Общата молитва. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти, че Ти умря на Голгота на кръста, този, който грях нямаше, взема греховете ни, затрупа се с нашите грехове и понесе в страшни мъки и страдания и умря заради нас като агнец Божий. За греховете ни и ние Ти благодариме, Господи, че имаме сега този достъп до Святая Светих, защото Ти с тялото Си разкъса завесата, за да можем ние да имаме достъп до престола на благодата. И сега заставаме пред Тебе, Отче Святи и праведни Творецо и Господарю на Вселената, и идваме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашия Господ и Спасител Иисус Христос, и Те молиме, приеми ни, Господи. Амин. Дойдохме и приехме Твоята покана да се помирим с Небесното Царство. Алилуя! Приеми ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Алилуя. Ние знаем, че от Твоя страна всичко е направено. Алилуя. За нашето помирение. И Ти искаш от нас само ние да се помириме с Небесното Царство. И сега се помиряваме и Те молиме, каквото сме Те оскърбили през този месец. Ние Те молиме, Господи, да ни простиш, да ни очистиш от всяка неправда. Ако има наследствена обремененост, да я покрие с Твоята кръв. Ако има клетви, заклинания, магиосничества, да ги сринеш и да ги унищожиш, Господи. Молиме Те, Господи, сега ще пристъпиме към Твоята кръв и към Твоето тяло, а Ти си огън пояждаш за недостойните. Амин. Ние пък всички сме недостойни и няма достоен нито един, така казва Твоето Слово. Ако някой каже, че няма грах, мами себе си, истината не е в него, а прави и Бога лъжет. Но ако съгрешаваме, имаме ходата и при Отца, Исуса Христа распнатия, и ние викаме към Тебе, ходата е он наш. Исусе Христе, помилвай ни! Помилвай ни и цели ни, помилвай ни и цели телата и душите ни, Господи! Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи! Молиме Те за ония, които са тежко болни! Господи, не знам защо
допусна да забравя, той е огромен списък, но ти го знаеш, ти си везде с Бог. Но ние те молим за тези, които са много тежко болни, като Катерина. Възстанови храносмилателната и отделителна система и изгори раковите образования в черния дроб и гениталит. Изгори ги и ги унищожи души святи с силата на изцарението в Исусовото име. Молиме ти за Даниела, Господи, изгори раковите образования в черния дроб. Изцери я и помилвай я, Господи, смили се за нея. Милост си за сестра Ана, Господи. Изцери я, унищожи раковите образования в храносмилателната система. Милост, Господи, за това момченце Давид. Не знаеме какво стана, той излезнал от кома, но те молиме при тия операции, които му предстоят, да не бъде увреден, но да се възстанови съвършенно. Смили се за това дете. Благодариме ти за Сандра и те молиме за нейното съвършено изцерение и да я опазиш от химиотерапиите, да не се получи никакво увреждане на никой орган и никоя система в тялото й. Господи, ние те молиме и за Кристина, която е между нас, Криси. Помилвай, Криси, Господи, и зарадвай я. Изпълни я със силата си и с присъствието си. Зарадвай, Криси, Господи, да я виждаме между нас радостна, жива, здрава. Господи, мир дай в душата й. Молиме ти за брат Павел, изцери него и помилвай сестра му. Милост, Господи, за съвършено изцерение на сестра Цветанка от псориазис. Освободи я и изцери я. Слава да бъде на името ти, Господи! Обадиха се по телефона за Даниел. Даниел или Даниел? Много дълго време го боли гърлото и никакви лекарства не действат. И затова ние те молиме за този човек, Господи, изцери гърлото му. Ти си мощен и силен да го изцериш. Молиме те за Алтани, който е в Англия опериран на тазобедрената става с раково образование. Изцери го и помилвай го. Молиме ти за всички други, които са записани в този списък. Господи, прегледай го и отговори според Твоята велика милост. Покажи милост на тия люди. Изцери ги, помилвай ги, развържи ги, освободи ги. Господи, слава Тебе! Благодариме Ти, Господи, славиме Ти и Те величаеме. Молиме Ти сега, Душе святи, със силата на изцерението в Исус Христовото име мини от сърце на сърце и от глава на глава. Изцерявай и премахвай всяка болка и всяко страдание. Премахвай, Господи, изцерявай главоболия. Изцерявай очи. Възстановявай зрението на ония, които имат намалено зрение. Разкъсвай и унищожавай пердета на очите. Изцерявай уши, отпушвай уши да прочуват ония, които имат проблеми. Молиме те, Господи, изцерявай гърла. Изцерявай трахеи, изцерявай бели дробове. Изцерявай, Господи, храносмилателна система и премахвай язви, гастрити и колити. Изцерявай бъбрици, Господи, слава да бъде на името Ти. Алилуя! Изцерявай черни дробове, Господи, ето има няколко сестри с разсейки по черния дроб. Молиме Те, стопи Ти образование в черния им дроб и възстанови ги, Господи, и удължи годините на земния им живот. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за тие, Господи, наркомани, които желаят да бъдат развързани и освободени. Развържи ги, освободи ги от това робство на наркоманията и направи ги свободни, достойни, полезни граждани за себе си и за обществото, в което живеят. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те и за Божидар, изцери раната му, възстанови го и води го до спасително покаяние и спасение на душата му. Изцери Стайко, Господи, изцери го, изцери простатата, изцери крака му, изцери го,
Господи, помилвай го и пази го от всякакво зло. Молиме Те за всички Твои люди. Господи, изцелявай кости и стави. Изцелявай кожни заболявания. Изцелявай душевни проблеми. Психически отклонения. Господи, слава да бъде на името Ти. Мило за Твоя народ. Молиме Те за Николай, освободи го от цигарите. Молиме Те за Николай на Страм Марта, развържи го от психичното разстройство. Господи, помилвай го, слава Тебе. Благодариме Ти, Боже, смири се за уния, които са се отклонили от пътя на вярата там, където са намери ги. Помогни им да се свестят като блудния син и да се върнат при своя небесен Отец и да се върнат в тесния път и да минат през тесната врата, защото идва време, когато мнозина ще искат да влезнат и няма да успеят. Затова Те молиме, дръж ни близко до себе си. Пази ни, Господи, по пътищата от пътно-транспортни происшествия, пази ни от настинки, от заболяване, от грипни епидемии, пази ни от подхлъзвания, падания, наранявания. Господи, молиме Те, пази страната ни от природни бедствия, от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения. Господи, пази страната ни и народа ни. Милост, Господи, за управниците, вразумявай ги да не лъмтат много, но да мислят и за сиромасите. Господи, издигни ни такива управници, които да обичат своя народ. Имало е българи, които са били готови да дадат живота си за България и са обичали България. Ние Те молим за такива българи да издигнеш за управници на страната ни. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодариме Ти, слава Тебе! Благодариме Ти, Господи, че Ти ще ни надариш с такива управници, които обичат народа, които обичат България. Слава да бъде на името Ти! Господи, помилвай ни! Молиме Те, изобличавай ни Душе Святе, ако има някои човеци, които ние да сме намразили по една или друга причина, ако те са ни направили зло или са ни настроили други човеци срещу тех, помогни ни да ги обикнем, да ги възлюбим и да ги приемем като чада Божии, като наши сестри и братя, за които Исус Христос е умрал и е дал живота си. Господи, прости ни, ако сме говорили против православни, против католици, против евангелски християни или каквито и да са други наши братя и сестри, защото сме наранили Твоето тяло, църквата, невидимата Вселенска църква. Прости ни, Господи, и занапред. Въздържай езиците ни да внимаваме и да не оскърбяваме наши братя и сестри, за които Ти си умрял, за които Ти си страдал. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя! Господи, има няколко сестри, които не могат да спат, страдат от безсъние. Ние Те молиме, Господи, подари им мирен и здравословен сън. Благослови ги и помилвай ги. Господи, молиме Те за всяка принесена тук на това място молитва, тайна или явна. Отговори ни според Твоята блага милост, Господи, защото си много милостив и много, Господи, любеобилен, и Ти даваш любов в сърцата на хората и обичаш всички нас, и ние знаем, че толкова много ни обикна, че даде Твоя Син да плати цената за нашите грехове. Благодариме Ти, Исусе, защото Ти умря за народа, умря за нас, и няма по-голяма любов от тая някой да даде живота си за народа. А Ти даде живота си за народа и не загуби нито един от тия, които Отец Ти подари, освен Синът на погибелта. Ние Те молиме да не загубиш нито един българин, който Господ Ти е подарил.
нито един гражданин на Република България да не бъде загубен, но да бъде спечелен. Молим Те за всички Твои люди по целия свят, Господи, помогни на всички нас да разберем, че Ти искаш да се обичаме и да бъдем единство и да си помагаме, а не да се разделяме заради буквата, заради думата, да се мразим едни от други. Ние Те молиме да опази църквата си от такива лъже Христи, като тази писателка, която е окултистка и се представя на най-голямата писателка на християнска литература и лъже хората и ги забърква с окултизъм. Моля Те тази жена да я притиснеш до стената, Амин. Да я изобличиш, Амин. Да я докараш до покаяние, Амин. И да се отрече от всичките тия фалшиви писания, с които заблуждава народа. Амин. Господи, докосни я и я докарай до покаяние. Амин. Защото човеците я рекламират и не знаят, че тя самата служи на Сатана. Господи, отвори очите да види кому служи. Лукавия я е заблудил, ако служи за пари. Моля Те да парализираш дейността й. Слава да бъде на името Ти, за да не осквернява църквите и душите на християните в България. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Те, сега Те молиме да чуеш всяка тайна молитва и да въздадеш наяве на уния, които тайно се помолиха, за да бъде радостта им пълна. Господи, желаеме, Отче святи и праведни, да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единороден, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе радна за нас и Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има и в Духа Святаго Господа животворящия, Който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите
и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите. Амин. Отче святый праведный, благодарим и чьи доступ до Твоего благодарства. И се застъпваме от Бога за тези, ти казваш Словото си, да се молим и ти за Бога. И се молим от Бога да благословиш тези. Тези дрехи представляват те. Те са увредени. При Тебе всичко. Ние знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек на земята, който да живя и да не е съгрешал. Но ние знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос умря на Голгофския кръст, понесе нашите грехове, но и нашите болести, и нашите мъчения. И ти кажеш Словото с неговите рани и лиси. И тези люди са изстрени в раните на Господ Исус. И затова ти се молим, че Бога да действа с Духа си в сърката им. Да оживиш тази вяра, че те са изстрени в раните на Господ Исус. Сега ти се молим, че Бога сега да изпратиш Твоето Слово. Като Слово е мощно, Боже, ти създал светове, ти създал и нас човек, чрез Твоето Слово. А ти казваш, чрез Слово в себе си, изпращаш Словото си и то ги изцерява. Ние се молим да изпратиш Твоето Слово и върху тези люди те да бъдат съвършенно светли, духови, духови и болестни, които причиняват и тези страни. Заповядаме и в идлято на Господ Исус, що напускате телата. Амин. Напускате мовете. Амин. Напускате душите. Амин. Напускате духовете. Напускате техните тела. Амин. Ние ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Вие нямате нито дел, нито част. Вън врагове. Отивате там, като Бог е предал място за вас. Не се връщате никога. Не обрежете никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух, съвършен и драга за слава на вас. Амин. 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 Така, може да седнете и какво пава? Моята сестричка. А? Моята сестричка Теодора. Да. Има да изповяда нещо и да застави. Много важно. Чакай сега да има. Да, само ви казвам, когато дойде време. Ако има видения, да бъдат изповядани. Христо, ще помоля за химикалката, ако има нещо да запиша за тия тежко болни. Даниела. Да, Даниела. Една червена ябълка. Дай Боже да бъде здрава като бела и червена ябълка. За управниците, там пред Софийския университет, градинката, има на Светин Климент Охридския един паметник, който държи две такива като факли, камъни. Факли, да. Една такава камена факла виждам. Не го виждам него, виждам само факлата камена, като скулптора факла. Дай Боже, такива просветени хора да дойдат да управят България. Не, алчи за гнусни печалки. Да, ами да изповядам един грях. Във вторник ми ожили една осайка. Да, оса. Пет червен син. Сега почти нищо няма, слава на Бог. И се замислих. Тук се казва това, ако има нещо, значи има нещо. Мислих и нашия вход, там една градинка правиме
А в съседен вход градинката е запусната. Едната жена, дето трябваше, няма. И сели са под другата, не мога да я видя. Да поискам прошка, че... Видях такива едни туфички хубави зомбюли. Изкопах едната и разцепих, го направих на три места. Всъщност mm-hmm. нашия вход. От техен вход на нашия вход. Като мисля, викам, това не е кражба, ама Господ по друг начин гледа. Защото те са хора вложили труд. Аз трябва да попитам. Не си питал, да. Така, пък по други вход взех, ама... Там имам познат приятел, викам, него ще му поискам прошка. И оттам и мина около месец, зомбилчета цъфнаха даже, де, бухаят хубаво. Обаче Сатана каза, дай ми готова сега да го изискам и Господа, да, да, само една оса да дължили. Господа, само оса да дължили да ме подсети, че не трябва да крада, макар и да е вход за вход. Благодаря на Бога за изобличението и за наказанието, защото говорим за изпитание. Това не е изпитание, това е наказание. Аз му благодаря. Добре, друг, има ли някой някакво видение, откровение по време на молитва? Да ви зарадвам, че винетките ще станат електронни и вече няма да телепътнат. Така... Още винетките, говори Господ, какво говори? Не, трябва да се каже. Кога? До година? Кой жив до година? Така, за Христина. Чува се музика от фанфари. Ей, слава на Бога! Криси, ще пеем и ще славиме Бога, нали? Да. Добре. За управниците. Който избира крадливи и корумпирани управници, не е жертва, а е съучастник. Добре. За Божидар от Бога или не, раната му няма да бъде изцерена. Докато се занимава с тия неща, които се занимава, няма да бъде изцерена. За прошка на греховете на нашите братя и сестри от нас самите и за обич от нас към тях се чува камбанен звън. Трябва да ги поканим и на църква, като им простиме. За дрехите. Първо чувам изповед по мирния договор. След това виждам заря. И накрая виждам, че са поливани с чиста вода. Така, освещават се дрехите, обаче като занесете дрехите на болния, дайте му един мирен договор и той да се огледа в него в огледалото, да се огледа и да види първо, че е грешен и като види, че е грешен, да се помоли Господ да му прости греховете и тогава ще получи изцеление. Добре. Искам да прославя Бога, че в сряда ме запази при един инцидент с колелото. Нищо не се случи, благодаря на Бога. Антонио. Чакай, да не се сблъска. Значи, като се молихме за България, брат Петре, там къде викаше да ни опази от разни земи. Природни бедствия, да. Виждам един кораб от тия старите с едни платна, седи в полумрак в мъгла. Некъде там паркирава е в морето и в Магласа. Еми това е кораба България, ама върви в Магла. Ма не вървеше, не вървеше. Еми стои, там е акустирал. Когато, как се казва това, нали ръкополагаха патриарх Максим, Вселенския патриарх, аз бех там, Вселенския патриарх му каза, днес Бог те поставя на кормилото на един голям кораб, който се казва България. От теб и от Светия Синод зависи докъде ще стигне този кораб. Дали ще стигне на спасителния брак или ще се разбие в подводните скали. Разбира се, хората помислиха, че той говори нещо, нали, зависи от президента, от Народното събрание, обаче истината е, че зависи точно от християните, къде ще стигне този кораб.
Защото ако ние се молиме за Бог да ни даде мъдри управници, ето както е бил да речем Свети Климент Охридски, много пъти съм го казал. Свети Климент Охридски е подготвил 3500 учители и свещеници. И ги е пръснал по цяла България. И те са разнесли Евангелие. И тогава е дошло след него, е дошъл Златния век на България. И историците, благодарение на цар Симеон, благодарение на цар Симеон. Не е благодарение на цар Симеон, благодарение на Бог, че тия хора са викнали към Бога, народа се е обърнал, покаяли се, българи са повярвали, приели са християнството, макар че сега има и такива, които тогава, ама тогава те формално, ама те на сила са и, ама не знам какво са ги направили. Не са на сила, това е лъжа, това е комунистическа лъжа. 3500 мисионери са пръснали из България. Той ги е подготвил. И затова аз се радвам на това видение, че Климент Охридски с една факла, ама тая факла трябва да се запали, а тя е стоманена, тя е изгаснала. Трябва да се запали, за да може този народ да се просвети и тогава нещата се променят. И тогава Бог ще ни даде мъдър управник, който да знае какво да управлява и къде да води този народ. А това, че сме на опашката, означава, че знаете там от Второзаконие. Ако слушате гласа на Господа вашия Бог, ще бъдете глава. Ако не слушате, опашка. И щом сме опашка, значи не слушаме Господа. Дай Боже нещата да се променят. Добре. И за дрехите, брат Петре. Значи тъмно. Един мотоциклет върви, ама не виждам кой го кара, защото той е толкова тъмно, че, да, че не се вижда. И брат Димитър, като почна да гони тия духове лукави, боле. Мотора се едно падна, се едно то, който го кара, ще го остави долу на земята и това беше. И това беше. Но тъмно беше. Тъмно. Еми, вижте сега, хората, за които носите тук дрехи, показват, че са в тъмнина, не са в истинска светлина. Едното се казва, чрез кой беше? Чрез него ли, че трябва да се покаят по мирния договор. Специално за хората, за които се молите с дрехи. Трябва да се покаят. Защото те са в тъмнина. Те не разбират, те не знаят. Обикновено казват, че какво толкова сме сгрешили. Ама няма човек, който да не е сгрешил. Няма такъв живал на земята, праведник, който да не е сгрешил. И затова е даден този мирен договор, затова е законът даден, за да го се видиме там в този закон, къде сме. Къде сме, кога, колко смъртни грехове сме извършили. И заслужаваме смърт. Не един, много. Затова тия хора, когато предлагате дрехите им, дайте ми един мирен договор и огледайте се тук. Огледайте се къде сте в това огледало и тогава се молим за вас. За да има успех. Иначе молиме се формално, занесат се там, молят дрехи и няма резултат. А като се покаят хората, има резултат. Добре, друг има ли? Пламене, ти ли дигаш ръка? Сега, ясен. Значи за псориазиса, по-ясно беше, за псориазиса нещо като гергир, само че без ситото отдолу, такъв съд като гергир. Еми трябва да се прецежда какво ядеш. Да внимаваш. Това всеки сам си знае. Не всички храни са полезни за всички. Не всички лекарства са полезни за всички. Изписват за всички лекарите, обаче всеки човек трябва да си бъде сам лекар. Като вижда, че нещо ти влияе лошо, не го употребявай. Като вижда, че от нещо ти е добре, употребявай. Добре. Значи между края на молитвата за Божидар и кости и стави, ето в този промеждутък, как се казват тези на народните носи на, на мъжете, над цървулите, над цървулите това нещо. На вушта, на вушта. Да, ето това видях. Значи между края на молитвата за Божидар и кости и стави. Ами не знам на вушта какво може да означава. Божидар трябва да се обува и да убива краката, да не изтиват, да са топли. Когато нещи деди са ходили с такива навушта, убивали са краката, навиват, навиват, навиват и отдолу
сърволи, няма да им измръзнат краката, а сега маса болести идват от студените крака. Ходиме краката на студени и гърлото веднага те удари. Ако ти са топли краката, те излизат по снега, играят три път, нямат проблеми. Ама сега модерни обувки, особено сестрите, умират от тук, обаче с тънки чорапки, такива найлонови и обувките тънки и трепера. Еми после оледе гърлото, еми оледе това ме боли, еми он бъбречит, еми то удра от краката идва. От краката идва, обувайте се, обличайте се. Добре, по-натам. Ами за молитвата към Святия Дух да ни изобличи. Да, какво? Значи горна част на прозрачна бутилка. Ами за да ни изобличава Господ, че ни направи да бъдем прозрачни, да бъдем както ето ние тук чуваме, че апостол Павел казва, ние сме открити пред вас, коринтяни, нали? С чиста съвест сме и ние трябва да бъдем такива с чиста съвест пред хората. И той иска Святия Дух да бъдем открити, а не покрити и лукави. Добре, по-натам. При символа на вярата, когато се произнасяхме името на Христос, значи някаква странично сплесната риба, която гледаше с лице към мене. Странично сплесната риба. Риба? Да. Еми, тя е символ, нали знаете, рибата е символ на християнството. Ма тая риба, не мога да кажа, че това е Христос или е принесен в жертва, това знаеме. А това означава, че може нова душа. Кога е било това, когато се молиме за... Символа на вярата, приспомена на Христос. По време на символа на вярата, некоя душа е казала символа на вярата и се присъединява към Божието стадо или Божие, как се казват за рибите. Нали, нема да е стадо, там е нещо друго. Пасаж. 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 От риби. И ние сме Христовите риби. Така че некоя нова душа сега е казала за първ път символа на вяра. Ние не знаеме, Господ знае. По-натам. Ами последното беше, не знам каква връзка има за дрехите, като се молихме и за момента лицето на Путин и някаква маска. Такава като домино или как се казваш, това научите. Много бързо. Ами сега какво да кажем, Путин... Това означава, че някои от хората, на които вие сте донесли дрехи тук, се занимават с политика. Нямаме нищо против, нали, там другаря Путин. Обаче той казва, че българите много му се пречкаме. И ние не знам какво му се пречкаме на него, а ние се молиме за Русия. И се молиме и за него. Ама ако има някои българи, които му се пречкат, той не трябва да казва, че всички българи му се пречкаме. И какво му се пречкаме на Путин? Сега, виждаме го на Великден, ще го видите с свеща, нали там, чинно стои, кръсти се. Не знаеме, може па и да вярва човек. Може и да вярва. Но защо пък за дрехите? И това означава, че да не би тия, които са болни, пак да го хулят и да мислят, че проблемите на България идват от него. От него, защото има хора, които казват, всичките ни проблеми идват от Русия, нали аз съм чувал такива. Всичко идва от там, всичкото зло идва от там. Сега па други, всичко идва от Брюксел, всичкото зло идва от Брюксел. Всичкото зло идва от... Америка. Всичкото зло за България от Америка. Не се лъжете, брати и сестри. Всичкото зло за България идва от греха. От нашия българския грех. Не от греховете на руснаците, не от греховете на белгийците и не от греховете на американците. После като бех във Франция и се върнах тук,
И брат той колича ми пита какво става във Франция. Ами същите болести, наредат се, диабет, не знам какви там болести, които тук ги и същите болести. И той вика ми същите, защото греховете във Франция и в България са същи. Греховете на французите, на българите са същите. И затова и болестите ни са същи. А ние обвиняваме Путин, не е виновен. Аз знам, че много българи го яд, яд ги на него и той е виновен. Ама не е той виновен, ние сме си виновни. Защото ако ние стоим пред Бога както трябва, Господ ще промени сърцата на управниците и в Русия, и на управници в Брюксел, и на управници в Америка към България, ще имат друго отношение, ако ние стоим както трябва. Имат ли друго отношение всички управници към Швейцария? Имат, нали? Защото Швейцария е много стабилна страна. Защо е стабилна? Защо е толкова стабилна? Ами защото в неделя всички магазини, кафета, кръкми, всичко е затворено. И нашите журналисти протестират. Отидахме в Швейцария, няма къде да пием едно кафе. Всичко е затворено. Те швейцарци няма такъв. Всичките в църквите. Еми всичките в църквите и за това са добре. И за това са благословени. Ама така беше едно време и в България. До обед всички ресторанти, кръчми, кафенета са затворени. И ако някой отвори, глоба. Защото хората са по църквите. А след обед вече отварят. Това е пътя. Никой не ни е виновен. Затова, ако тия дрехи, някои, които са ги донесли, кажете им вие, като занесете дрехите. Сестро, мразиш ли Путин? Мразим. Е, нема да получи царени. Ама как му? Ама защо го мразиш? Кво ти е направил той се? Кво ти е направил? Добре. Сега, минаваме към другата точка, нали, направо. Брат Пламен иска, аз няма да раздавам, той да раздава, защото има желание. Нали, брат Христо, заповядай.